Уважаеми зрители, отново сте с предаването Будител. Този път с нас е гост уважаеми господин Георги Сейков, историк. Добре дошли в студиото. Здравейте, добре заварили. Ние този път ще говорим на тематиката въобще не само за България, а и за Балканите, за това каквото е било в миналото исторически, но повече към гледна точка и към бъдещето. Защото когато се говори за Балканите, много пъти говори се повече с един поглед към миналото, а хората ги интересува бъдещето. В този смисъл важна е икономиката и икономиката, например, на България. В близкия период как ще се развива, как вие виждате въобще тези решения, които се прилагат, европейски решения, които може би някъде дават резултат, колко дават тези практики и решения, които се може би пренаписват отново или копи-паст модела тук. Имат ли достатъчен успех и може ли да се каже, че на Балканите някои неща не вървят по този път и мащаб, който ние, обикновените хора, очакваме? Тоест, как виждате в исторически смисъл развитието на Балканите? Може би малко дълъг въпрос, но разбрали сте ме за какво става дума. Да, значи да се хвана с началото на вашия въпрос, може да звучи малко клиширано, но реално бъдещето на Балканите зависи от нас. И то наистина е така. За момента признавам, че бъдещето на Балканите се очертава по-скоро тъмно, а може да бъде светло. Въпрос на организация и на мотивираност и осъзнатост на хората и населението да се борят за своите интереси. Затова имаме Будител. Прекрасно, да, така трябва. Защото вижте какво се получава всъщност, че хората на Балканите имат едни очаквания, които са предимно икономически, даже не толкова политически, за стандарт на живот като на Запад, и се опитват да го постигнат по начинът, по който са го постигнали на Запад и ядрото на глобалната икономическа система. Все пак Западна Европа не случайно е завладяла целия свят в продължение на няколко века, защото е имала ефективна икономика, която е позволила да изпрати, грубо казано, армии по целия свят, да победи противниците си, да ги завладее и да продължи да се развива, изсмуквайки ресурси от цялото земно кълбо. Все пак Британската империя е империята, над която Слънцето никога не е залязвало. И това не е случайно, защото Британия всъщност е първата голяма страна, която се е индустриализирала, но не само тя е развила, освен индустрия, тя е развила и финансовият сектор. Реално, ако погледнем исторически как са се развивали финансите още от древността, ние можем да проследим един така, може да се каже, преход на банкери, дори на еврейски лихвари от Византия към Венеция, от Венеция вече в цяла Северна Италия, след това в Холандия, защото всъщност това са били банкерски семейства, които се занимавали предимно с лихварство, които са търсили един своеобразен, как да кажа, като една свобода, колкото и така странно да звучи, икономическа свобода, в която да се развиват и да инвестират. И те всъщност са търсили да се измъкнат от централната власт, примерно, да речем, големите империи, Хабсбургите. И в един момент Холандия като търговска страна им се е видяла добро място, но тя е била в съседство с империята на Хабсбургите и на Френското кралство. И за това в един момент се пренасят в Англия, която е остров защитен, и там се получава една такава амалгама от местни благородници плюс евреи банкери, капитали от целия континент, които се вливат там. Започва тази страна да се индустриализира, започват да се развиват и финансовите пазари най-силно. И всъщност една малка Англия, един малък остров, без някакво особено
как да кажем, предпоставки, нито от към ресурси, нито от към човешки потенциал, завладява половината свят. Така че това нещо се е случило благодарение на много условия, които са били изпълнени. И сега проблемът е, че тук на Балканите на нас най-често западната икономическа наука, западни икономисти, западни политици и всякакви други хора, дори местни българи, сърби, румънци, които са завършили на Запад, се опитват да прекарват една такава, как да кажем, либерална икономическа политика, за да постигнем същото. Което обаче няма как да стане, защото те са го постигнали в един момент, в който те не са имали конкуренция в това, което правят, а вече са толкова напред от нас, че ние трябва да приложим други мерки, за да постигнем същото. Защото това, което се получава така осезаемо, особено след промените през 1989 година, когато източният блок беше вкаран къде явно, къде неявно, буквално на сила в западната икономическа система, беше това, че всъщност държавите в източния блок, те имаха едно, можем да кажем, средно ниво на развитие. Индустриално, като цяло стопанството, дори земеделието може да се каже, че беше интензивно, но всъщност то беше все пак една идея по-слабо развито от западното. И това, което направихме тук с отварянето на пазара, беше да излезем на един пазар с икономики, които са по-силни от нас. Може в някои аспекти да не бяха много по-силни, но бяха все пак по-силни. Въпреки че развитието на нашите страни и на България, примерно, върху която имам повече поглед, наистина е доста впечатляващо за мащабите на нашата страна през 80-те години. И всъщност да излезеш на пазара, свободния, международния пазар, с играчи, които са там от 200 години и които наистина са в много по-добро икономическо състояние. Те са с икономика, която е по-ефективна, по-високо продуктивна, с по-добро разделение на труда и така нататък. Всъщност това беше за нас една предвещана смърт на нашата икономика, която ние виждаме в продължение на 30 години. Нашата икономика върви надолу, въпреки че да, в момента има разни европейски фондове, има някакви други неща, има примерно фирми, които аутсорсват тук и примерно имаме служители, които работят на добри заплати. Това не е реална икономика. Нали? Те един ден са тук в бизнес парка, другия ден са в Индонезия. Това не е стабилна икономика. Всъщност това, което хората не разбират е, че отвореният пазар, той не че няма своите позитиви, той има позитиви за тези, които са най-силни, защото когато си на един отворен пазар, най-силният играч просто унищожава конкуренцията, естествено, просто защото е по-икономически ефективен. Ако България с нейните 6 милиона население или Сърбия с 9, мисля, застане на един отворен пазар с Германия, нашите икономики няма да дръпнат напред и да настигнат немската. Обратното, те ще се примитивизират, което се и случи през годините. И всъщност това е големият проблем тук, че хората в желанието си да постигнат онзи стандарт търсят да направят каквото са направили там. Само че моментът, в който великите географски открития след 16 век, нали, са дали някакъв тласък на тези икономики, те са били отворени, те са били първите, те вече са се индустриализирали и са стигнали върха. Този момент вече е отминал. В момента имаме едни икономики, които са изключително ефективни и ние не можем да излезем на един пазар с тях отворен и да очакваме, че ще вървим напред. Не. Имам един въпрос в този смисъл, т.е. два въпроса. Първото, което разказахте в миналото, че имало силно земеделие, вие знаете, например, в какво е позната била, например, България в екс-югославските страни по силните стоки на зеленчуци, на такива аграрни, да кажем, продукти от това време. Аз даже в Босна съм слушал как са получавали продукти от България. Например, говоря към края на 80-те години. Значи, България е била... Какъв е бил този мащаб тогава? Можете ли да сравните? Не говоря сега за числа, но
мащаба, който е бил в смисъл продукция в края на 80-те, с тази продукция сега, говори, например, за земеделието, но може и други неща. И втория въпрос ми е, говорите, значи, за влиянието, унищожаването на пазара. Това означава ли, че има неоколониализъм на Балканите? Добре ли го разбирам или това може би прекалено така да се смята? Абсолютно има неоколониализъм. И то, защото извън на тази система, която ние говорим за, която е съвсем естествена в една отворена икономическа система, е по-силният играч да унищожи своята конкуренция по естествен път. Това е едно. Но ние виждаме тук една политика, която е осъзната и която е целенасочена. Тази политика е свързана с това да се отворят границите, когато при нас икономиката тук постепенно бива затваряна, кадри да бъдат привличани на Запад, защото това са кадри, които са готови и са обучени. Виждаме една политика, която е, да речем, абсолютно съзната. Вие знаете, че има скандали тук по отношение на затварянето на АЕЦ Козлодуй, на блоковете в началото на 2000, на второто хилядолетие, когато се случи така, че блокове, които можеха да произвеждат ефтина електроенергия още години наред, имаха живот технически, бяха затворени. Аз съм гледал репортажи от хората, инженерите, които затварят блоковете, те плачат, защото това е бъдещето на България, което бива унищожавано. И всъщност това е една целенасочена политика, която е съвсем осъзната. Защото, примерно, кажете каква е логиката да искат да затворим своята атомна електроцентрала, за да ни приемат в Общия съюз. Ако ни искат като партньори, не би ли трябвало да влезем по-силни, за да увеличим силата на този съюз? Както се казва, българската армия имаше ракети, имаше танкове, самолети, всичко с това. Ако бяхме влезли в НАТО, щяхме да увеличим потенциала на тази организация. А ние всъщност влизаме с все по-малко и все по-малко и сме някъде там на дъното и ние не допринасяме за силата, което означава, че всъщност когато тези неща ги изискват от нас, те целенасочено не целят да вземат силен съюзник, а целят тук да намалят нашите способности, защото по този начин ние ставаме за тях един пазар на техните стоки и в същото време ставаме място, откъдето могат да се извличат ефтини ресурси. Материални, природни и човешки. Защото една България, която има собствено производство, инженерите няма да отидат да работят за половин заплата. Там аз познавам лекари, хирурзи, които са работили в Германия. Те са ми разказвали, че въпреки, че работят на равна нога с местните лекари, има едно 20-30% разлика надолу в заплатата, само защото са чужденци. Така че всъщност тези лекари получават по-малка заплата на тамошния пазар за същата работа, което означава, че тяхната икономика реално се възползва от тези кадри. Като има пред, че тяхната икономика не е давала и пари за тези кадри да бъдат отгледани, обучени, защото това е от детската градина през училището до университета. Това всичко са държавни ресурси. В смисъл, те може да са държавни, в смисъл народни, тъй като народа плаща данъците. Така че това с неоколониализма го има. Какъв беше първият въпрос? Въпросът е практически за този упадък на количеството на производство на агропродуктите. Тоест в този мащаб, ако се гледа сега, говори се, например, на колко е имало, например, животни преди, колко ги има сега. Добре, имало различни болести и така нататък, но все пак ние виждаме това, че много има внасяне на продукти, които въобще не са от Балканите, в този смисъл, който реално би могло да се произвежда тук на Балканите. Нашите дядовци са произвеждали, например, в Сърбия. Ние взимаме от Китай някои зеленчуци, които би могли да вземем от България, ако би имало. Разбирате смисъла на въпроса? Това с земеделието е, как да кажа, същото, за което обсъждаме и с останалата част от стопанството на страната. Тук обаче има един малък нюанс и това е, че всъщност земеделието е част от националната сигурност на една страна, понеже виждате, че в момента, когато разни търговски вериги
се нарушават и в един момент се оказва, че страни като България внасят 80% от храните си отвън. Тези храни имат опасността, едно, да станат много по-скъпи изведнъж, две, да започнат въобще да липсват. Така че земеделието трябва да бъде подсигурено. Нали, автаркия няма вече в глобалния свят, не може да има и няма и нужда да има. Но примерно ако българската държава или сръбската или която е друга балканска страна произвежда, да речем, около 80% от потреблението на храни вътре, при една глобална криза, при война, защото може да стане война при някоя съседна държава, да се нарушат транспортните коридори, ако само 20% внасяш, само с 20% ще трябва да затегнеш коланите, което е приемливо и възможно. Така че това е важно по отношение на това една страна да се грижи за себе си и за своята национална сигурност. Но от друга страна, ако погледнем по отношение на икономиката и на богатство на един народ, земеделието не е определящ фактор. В България по времето на социализма земеделието е една голяма част от икономиката ни. Но защото тогава нашата икономика е била икономика, която е търпяла непрекъсната промяна и непрекъсната еволюция. Това, което не знам дали ви прави впечатление, но в западните икономики земеделието е много малък дял. Ако не се лъжа, последно бях гледал във Франция 2% от БВП. А вие знаете, че Франция е страната, която получава едни от най-солидните субсидии, защитава си фермери и така нататък. И въпреки всичко, дори там земеделието е нищожен процент. Така че в този смисъл никой няма да стане богат от земеделие. Земеделието е нужно за националната несигурност и ние трябва да го пазим и да го развиваме и да имаме програми, така че то да бъде достатъчно изгодно икономически за тези, които го работят. И фермерите трябва да получават добро възнаграждение за труда си. Но оттам нататък това наистина не е силата и икономическата на една съвременна модерна държава. Това, което се случва в България през 80-те години, например, е, че всъщност ние постепенно вървим от една държава, която нали, е по-скоро земеделска, към индустриална, но не само, дори към високите технологии, защото в края на социалистическия период в България имате електроника, която е третата по производство в Европа. След Франция в космоса България. След Франция, кой беше втория? Сега не мога да сетя, България е на трето място по производство, което всъщност е продукция с висока добавена стойност. Това е нали, главното. И вече и специализация, като да речем в сферата на фармацията в България сме били много силни. Но това, което е интересно за страна като България е, че нали, в икономиката наистина има значение мащаба. Ние не можем да произвеждаме всичко и да го произвеждаме сами, просто защото то никога няма да бъде достатъчно изгодно. Затова повечето страни все пак имат някаква специализация. Примерно в България преди 89-та сме имали една относителна специализация в земеделие, в фармацевтика, опит в последните години да се върви към високи технологии и лека и тежка промишленост, умерено. Което все пак нали, не е да се разхвърляш на всички посоки, защото това наистина е невъзможно. И това е нещо, което първо, нали, то мисля, че все пак е ясно, но все пак е важно да се знае, че сътрудничеството между балканските държави е изключително важно за нашето бъдеще. Точно защото населението тук, на всяка една от нашите страни, не позволява ние да сме Германия. Когато хората си мислят, примерно, че в България имаме проблеми с корупцията, а корупция има навсякъде по света и в Западна Европа също, това не ни е основната пречка. Тук има много икономически, дори политически фактори, които възпрепятстват на това, което говорихме за целенасочената политика, тук да се слагат политически представители, които работят за западния икономически елит и да изпълняват неща, които са в тяхна услуга, като примерно затваряне на производство, затваряне на производство на електроенергия, което е важно за всяко друго производство. Всъщност в никото един български, сръбски, гръцки, румънски граждан никога няма да има жизнения стандарт на Германия, ако продължаваме да работим по същия начин.
Това, което можем да направим на Балканите, затова казах в началото, бъдещето е в наши ръце, е да работим заедно, да сме в някаква форма на икономическа, то даже не бих казал зависимост, но свързаност, при която страните си помагат една друга с спрямо техните природни дадености, спрямо възможностите си, да има една синергия, при която да може да има производство, което да има по-голям мащаб, отколкото би имало само една национална държава. Дали Румъния, която е 20 милиона, тя не може да излезе на световния мащаб на пазари да се примерно конкурира с Германия, с Китай, с САЩ, с който и да е. Но примерно, ако всички балкански държави имаме икономика, която е свързана, имаме инфраструктура, логистика, работим в синергия, имаме някакво профилиране, примерно в Гърция, която е по-южна, по-топла страна, с по-сух климат, не може да има такова земеделие, каквото примерно в Дунавската равнина. Ясно е. Имаме си природни дадености, но въпреки че можем да работим заедно, по този начин, излизайки на световния пазар като един блок, който има осъзнати интереси и работи в екип, имаме много по-добри шансове. Ясно. Съединението прави силата, между другото. Съединението прави силата и точно за това на Балканите виждаме разединения, защото, както казахме за неоколониализма, ако нашите страни тук станат конкурент на Германия, на германците ще е много по-трудно. Затова за тях е по-лесно в момента да отварят тук фондации, да назначават хора във властта, които да работят за тях. Ето виждате, че редица български правителства почват и свършват от икономически форуми в Бавария и както се казва, дали ще е Круп или Райнметал, но връзките очевидно са топли. Да, аз следващия въпрос е свързан с това, т.е. интересува вашето мнение, т.е. така хипотетически въпрос. Защо има или няма български едър бизнес, т.е. вашето мнение, дали има или няма български едър бизнес, т.е. ражда ли се тъкмо сега нова национална буржуазия или глобалистичният капитал отвън, той ще погълне и тези, които сега може себе си смятат за български олигарси и така нататък. Всъщност, ако отминем към историята в периода на Възраждането, за да има национално възраждане, хората, например, дядовците са трябвали да имат, как да кажа, не винаги да бъдат чорбаджии, но просто да хората да четат, да бъдат високообразовани, всичките възрожденци, български, сръбски и така нататък. Те са много чели, много са се обучавали. Просто 2-3 поколения са натрупали някакъв опит и тогава се случва освобождението. Да, благодарейки на обстоятелствата и на някои велики сили и така нататък, но все пак самия народ е искал освободение, защото вече е имал силата да идва в тази посока. В този смисъл искам да кажа, сега български капиталисти има ли или е това още един от митовете, които се получават така в медийното пространство? Има. Но в момента условията са съвсем различни, затова и техните действия са различни. Тяхната способност да продължат да съществуват в бъдеще също не бих казал, че е особено висока, като лични способности, въобще като работен капацитет. Значи те са на ръба. И като цяло това, което казахте за глобалния капитал, факт е, че в момента тече този процес. Значи, в Възраждането все пак там имаме малко по-различни процеси, но сега след 89-та година това, което се случи при нас е, че бързо се формира една, както вие го наричате, буржуазия или капиталистическа класа, което може да звучи странно на слушателите, защото те са отвикнали с тази терминология, но тя е факт. Нали? Има богати хора, които дали по мошеннически начин или по честен начин, нали, различни са случаите, са придобили големи ресурси, концентрирали се ги в себе си и държат средствата за производство. И има останалите 95% от
населението. Фактът е, че едните хора са тези, които работят на заплата, другите са тези, които държат средствата за производството и получават печалба. Както се казва, то грубо казано е не е съвсем без да работиш, но ти всъщност, нали, получаваш приход от собствеността си или от парите си, от капиталите си. Рента. Което е някакъв вид рента. Да. И всъщност тази прослойка като цяло, нали, сега тук може да влезем в един съвсем друг разговор, доколко това е практично, доколко има бъдеще самата капиталистическа система, но да речем, че тази прослойка е нормално явление. Нали, буржуазията е нормално явление. Има я навсякъде, във всички страни, тъй като ние в момента целият свят глобален живее в глобалната капиталистическа система. Проблемът е, че на нашият мащаб и с глобализацията на икономиката, тази прослойка, тя все по-трудно оцелява. Всъщност това, което се случва е, че ние виждаме, че дори в момента има хора в България, които са с огромно натрупване на капитали, но тяхната перспектива да ги запазят като цяло не е никак розова. Защото това, което се случва е, че всъщност глобалният капитал той винаги върви към монополизация и винаги върви към изсмукване на капитали от низините към все по-малка част на върха. Ние това го виждаме дори в Щатите, които особено след студената война, там жизненият стандарт пада и примерно всяка година мен ми правят впечатление статистиките, колко процента от капиталите за една година са изсмукани от средната класа и са се качили на 1% на върха, а най-интересното е, нали, когато се направи разликата между 1% на върха и 0,1% на върха, където примерно са концентрирани 10% от всички капитали в Щатите. И това нещо върви както вътре там в страната, така върви и на международно равнище. И всъщност това, което българската буржуазия и българският едър капитал трудно разбира, е, че той се занимава директно с своя бизнес. Понякога си е, нали, тази част от него, която се занимава с нормален, честен бизнес, нали, си гледа бизнеса, другата част си гледат, нали, примерно, да го кажем с истински думи, далаверите и схемите си. Те нямат поглед върху това как се развива света и всъщност не си дават сметка, че те са жертва, бъдеща на глобалния капитал, който е силен и който не търпи някой там да има нещо, което той да не го прибере, защото такава е системата. Тя просто винаги върви на уядряване и на концентриране на капиталите в едни ръце. И всъщност българският местен бизнес има полза от това да има силна българска държава, която да инвестира тук, да го пази. Защото реално, като се замислите какво прави една държава, тя пази собствеността на гражданите. Затова се казва, че средната класа е най-зависима от държавата. Държавата ги пази. Пази им дома, пази им собствеността. Но държавата пази, разбира се, парите и на едрия бизнес. Докато с отслабването на българската държава, те все по-малко шанс имат да запазят своите капитали. Може да се каже, те трябва да осъзнаят, че тяхният интерес е съхраняване и укрепване на българската държава или другите си държави. Това е главното, което може би сега в момента не се вижда винаги. Тоест, искам да кажа, понеже, например, в Сърбия, мога да говоря за там, имаше във времето, когато говорим за позитивите на периода на раните буржуазии, така наречените ктиторства, задужбинарства, където да, съм натрупал капитали, но искам да оставя след мене нещо за народа, за поколенията, да дадем някаква сграда да се учат деца или какво си. Тоест, имало е такава общо мнение, че ако си богат, трябва да дадеш нещо и към бъдещите поколения, не само към държавата. Обаче сега много в по-малък смисъл има и понякога тези фондации, които може би понякъде съществуват, повече са пиар варианти, отколкото реално нещо да бъде. Тоест, искам да кажа, големите балкански риби,
трябва да разберат, че са малки риби в световния мащаб и че са всъщност на ръба, както и ние, обикновените средностатистически балканци. Прав ли съм в този смисъл? Абсолютно. Работата е в това, че, както казвате, големите балкански риби, които на глобално ниво са малки, според мен им липсва достатъчно мъдрост, за да разберат истинската си позиция и да разберат истинския риск за тях. Защото сега, да речем, примерно, има частни случаи винаги, да речем, някой може да изнесе капиталите си в Сингапур, в някоя британска офшорна зона и така нататък. Може, възможно е. Но масово не могат всички да изнесат капиталите си и ако го направят, просто ще им ги вземат. Защото вие знаете какво се случва, когато икономическата ситуация се развива добре, примерно като в Запада преди кризата от 1997 година или преди кризата от 2008, общо взето се работи. С всички няма проблеми. Обаче в момента, в който стане криза и се затягат коланите, тогава биват изяждани най-малките и най-слабите. Вие знаете, в Германия преди Втората световна война са гледали до девето коляно, откъде си, какъв си, дали си чист немец и така нататък. Значи в един момент, в който икономическата ситуация е много лоша, видяхте какво се случва с руските олигарси в Великобритания. Ти, който си изпълнявал поръчки на британското разузнаване и си крал милиони от Русия, беше приятел и те тупаха по гърба. В момента, в който вече няма нужда от теб, защо трябва да оставим на този човек, примерно, 5 милиарда паунда да си ги ръководим и дайте да му ги вземем. И те това и правят. В момента конфискуват собственост, запорират сметки там на всичките олигарси и това е естествен процес. И нашите тук балкански капиталисти, които примерно решат, че ситуацията тук е лоша и просто си изнесат капиталите, това е много рисково, защото просто могат да им ги вземат. Значи за тях, как да кажа, сигурността по-скоро е тук да се развиваме добре и те да са тук хора, които имат позиции и участват в това държавата да се развива добре, населението да се развива добре и всъщност, как да кажа, когато те допринасят за това държавата да е силна, народът да е силен, образован, нали, това всъщност има полза и за тях. Защото представете си един теоретичен сценарий, примерно българската държава върви към разпад, в някакъв момент, примерно Турция може да вземе територията до Стара планина, Източна Тракия, Кърджали, ако щете до Бургас и така нататък. Теоретично съвсем казвам. Представете си какво става с българския бизнес там. Мислите ли, че примерно 80 милиона Турция, когато влезе там, ще търпи някой да дойде да им каже: ама аз имам нотариален акт, тук съм заграбил преди време 10 000 декара и това е мое. Никой няма да му обърне внимание. Нито ще запазят фабриките си, нито земеделските си земи, нито нищо. Най-много къщите да си запазят. Така че всъщност българската държава, тя е гарант за собствеността на българския бизнес. Би трябвало да е гарант и да е майка за по-голямата част от населението, но както виждаме в момента, през 2026 България като страна е мащеха за населението, но би могла да бъде майка. Би могла да бъде майка и за хората, и за буржуазията. Но... Добре. Господин Свиков, какво е днешното родолюбие за вас? Въпросът е до някъде и свързан с емоционалното, така че може би няма да бъда достатъчно, как да кажа, обективен или практичен, но родолюбието винаги е свързано с нещата, които човек е попивал от малък, с народната музика, народните приказки, с семейството, с родното място. Но ако гледаме на родолюбието като на нещо, което е полезно за обществото и което е полезно да го поддържаме и да го развиваме, за мен всъщност родолюбието е нещо много практично, което според мен хората често не го осъзнават. Защото, знаете ли, една от най-тежките, така, как да кажем, икономически драми на българския народ е когато нашата икономика след 90-те години беше съсипана и извън София, която се увеличи, една голяма част от хората, които имаха по малките населени места и по селата домове, които са държали с поколения, трябваше да ги изоставят. И всъщност това да си родолюбят и да се грижиш за родното си място и родната си страна, те да са добре,
всъщност ти се грижиш и за себе си, защото представете си 3-4 поколения българи са вкарвали пари и своето време и силите на двете си ръце, примерно за да построят къщи, да облагородят градини, да облагородят земеделски площи. И изведнъж трябваше това нещо, което е някакъв материален актив, да бъде изоставено и те да отидат, примерно, да мият чини в Германия или да берат ягоди в Испания и да започват от нулата. Ами, родолюбието е в това да се грижиш както за себе си, така и за околната си среда. Нали? Може да е твоята община, град, държава, нали, до мащаба на една държава, на нашата страна, в която нещата просто да се случват така, че хората да живеят добре, защото всеки един от нас зависи от обществото, в което живее. Знаете ли, най-ми прави впечатление тази една от за мен най-така тежките негативни последици от глобализма и този тип, нека да го кажем както си е, глобална пропаганда, с която пропагандира определени ценности, това е индивидуализма и егоизма. Защото винаги съм си казвал, че дори тези, примерно мошенници и корупционери, които да речем са откраднали няколко милиона и са се окупирали някъде зад 2 метра довари в, примерно, Бояна, карат джипове и децата им учат в частни училища. Дори те страдат от лошото състояние на нещата в нашата страна и на живота. Знаете ли, че примерно дори те, когато се спускат по булевард България, си трошат скъпите коли в дупките. Дори те, когато отидат на лекар, когато сме в една система, която е разбита, дори да отидеш в скъпа частна болница, когато лекарът гледа на теб като на парче месо с портфел, а не гледа с морала на човек, който иска да те спаси, пак няма да те спасят. Нали, разбира се, това беше просто примери. В България има много свестни лекари, аз познавам такива, но нашето общество е в разпад и това морален разпад и това влияе на лекари, на учители, на всеки един от нас, на нашите съседи, хората, които работят в държавната администрация. Примерно богаташите, които пращат децата си в частни училища. Наркодилърите, примерно, те седят повече при частните училища, защото знаят, че там са децата, на които имат финансова възможност и затова се опитват да ги заребят, примерно, за дроги, дори повече, отколкото хората в бедните квартали. Така че дори най-богатите зависят от околната си среда. Така че за мен патриотизмът и родолюбието това е да направиш така, че един баланс между личната си, личната си обезпеченост, финансово, материална, семейна и така нататък, и грижата за обществото, защото индиректно ти зависиш и от обществото. Работейки за него, ти работиш и за себе си и в дългосрочен план работиш за своите деца. Сега, ако си егоист и нямаш деца, нали, сигурно можеш и да не правиш нищо. Но всеки от нас, който, примерно, да речем, има дете или внуче и го обича, нали, може, освен да работи за себе си, да работи и за тях, защото зависим от средата. Така че на хората, които според мен са били жертва на тази индивидуалистична и егоистична пропаганда, може би трябва да подходим към тях с точно тази практичност на родолюбието. Иначе, както ви казах, то има и съвсем емоционално измерение. Когато чуеш една родопска или македонска песен, това е нещо, което влиза директно в сърцето. Аз скоро писах, когато споменахте за темата за медицината, текст на тема медицински суверенитет, който, между другото, споменавах и България и може да се найде в интернет, но да се върна към тези теми за съхранението на идентичността. Говорим за демографски кризис за много хора, които отиват в чужбина, но когато отиват в чужбина, макар че са българи, осъзнати и така нататък, ако не те, техните деца, внуци, в повечето случаи идват в процес на една асимилация и въпросът е как да съхраним и укрепим българщината в чужбина и може ли това да се прави без, ако държавата не подкрепя тези
общности в пълен мащаб или просто декларативно ги подкрепя. Тоест, какво може да се направи една, как да кажа, съхранение на българщината на, може да се каже, световно равнище? Има ли такава идея въобще смисъл да се дума в този смисъл? Защото, например, ако направим паралелка с сърбите, все пак сърбите и в Сърбия, и в Черна гора, и в Република Сръбска, даже и в другите, ние функционираме като някаква общност, макар че винаги различни, големи са регионални разлики и така нататък. Но въпросът е дали съм прав, когато казвам, че асимилацията много леко идва при балканските народи, когато отидат, например, в Германия или САЩ или така нататък. Аз мисля, че повечето хора, независимо дали са от Балканите или не, биват асимилирани по един или друг начин. Така че при балканските народи може би не е чак такава голяма разликата, каквато ние си я представяме, но го има това, че всъщност нашите народи, често и специално българския в това отношение, има много ниско национално самочувствие. Сега, естествено, има исторически фактори за това, които са даже не само от турското робство, но от годините след освобождението, тъй като ние сме претърпяли и национални катастрофи. Имали сме политически водачи, които бих казал, с малко изключения, наистина не са били достойни да водят нашия народ и ние имаме редица правителства. Ако погледнете политиката от освобождението до Втората световна война, също имаме политически убийства, имаме некомпетентност, имаме диктатури и така нататък. Въпреки че днес се опитват да реабилитират периода от освобождението до 1944 като един вид антипод и противопоставяне на социалистическия период след това, но факт е, че историята ни от освобождението до 1944 не е въобще толкова розова и всъщност имаме много грешки, имаме и много успехи. Бих казал, че успехите се държат по-скоро на трудолюбието, и на способността на българския народ като народ, и по-малко на неговите водачи. Аз лично съм на мнение, че българските политически водачи не са били на висотата на задачите си. Така че има достатъчно причини българският народ да има ниско национално самочувствие, но това е нещо, което не влияе на това, което казвате за той да се асимилира по-лесно и за съжаление влияе и на отношението му към българската държава и въобще като общност тук, как решаваме нашите проблеми, доколко сме мотивирани, доколко вярваме в себе си, защото знаете ли, примерно французите, имам поглед, защото съм живял там, нали, хората са симпатични, като нас хора навсякъде има добри и лоши, но при тях го има това, че те наистина, една голяма част от тях имат изключително високо национално самочувствие, което им позволява да мислят и да работят и да гледат на собствената страна по един друг начин, който просто е по-полезен и по-практичен. Така че тук това, което можем да направим е естествено да работим за това българският народ да е малко по-осъзнат, да разбира, че нали, всеки народ си има добри и лоши черти на характера, нали, да не мисли винаги с този негативизъм от рода на все едно, че при нас всичко е най-зле, защото то не е така. Имаме си, както се казва, трески за дяване, но такива имат всички народи. Така че по отношение на асимилация това, а другото, което казвате, дали има нужда такава идея, аз мисля, че е хубаво да се запазва националната идентичност, но ако един човек, как да кажем, нека да приемем индивида като крайна цел. Човекът и неговото добруване като крайна цел. Ако той е решил да замине за Германия или за Щатите и да се установи там и децата му да живеят там и се асимилира, ако той се чувства добре, няма лошо. Нека да го направи. Въпросът е, ако хората искат да запазят своето самосъзнание, да имат помощта за това нещо
И примерно, ако чувстват нуждата или ако го чувстват като полезно, защото, знаете ли, културното разнообразие също е нещо полезно. То е дори един опит, знаете, когато се смесят хора от различни места, дори в един бизнес, когато вземете работници от различни места, които добавят своя опит, своят начин на работа и винаги има някаква добавена стойност от това. Ако всички сме едни и същи по целия свят, пием само Кока-Кола, ядем Макдоналдс и слушаме американски поп, мисля, че човечеството ще тръгне надолу. Така че културното разнообразие за мен е някакъв плюс. Човека трябва да го оставим да прави своя избор и ако иска да бъде асимилиран и да приеме чуждата култура и ще се чувства добре, няма лошо, нека го направи. Но проблемът е, че ние не се грижим за тези, които биха искали да запазят своята идентичност, а също са поставени в, примерно, тежка среда или нямат помощ, или нямат време, или нямат, примерно, средствата, няма културни институти, няма държавна политика по отношение на българската, на езика, на българите зад граница, което е тъжното. И всъщност една голяма част от българите и сърбите, примерно, които са, да речем, днешно време в Испания и Германия, това са хора, които са били прокудени, можем да кажем, на сила от икономическата или политическата обстановка, а не са отишли, защото са имали вътрешното желание да станат немци. Да. Така че ето това е проблема. Проблемът е за тези, които биха искали да запазят идентичността си, но нямат тази възможност и няма държавната политика. Вие понеже казахте за дали има нужда от държавата. Моето лично мнение е, че такива неща, сериозни, които изискват сериозни ресурси и държавна политика, не могат да станат само от няколко доброволци. Аз, примерно, самият се занимавам с връзките с българите в чужбина. Отделям време, участвам в една организация, която се занимава точно с това и ние виждаме как да кажа, правим всичко, което е по силите ни, защото за нас това е кауза, но в същото време това е една капка в морето. Без да имаме българска държава, сръбска, примерно, която да има осъзнаването, че тя трябва да работи за интересите на своя народ и без да е активна в това отношение, резултатът е минимален, за съжаление. Да. Това е моето мнение. Да. Политическият елит може ли да бъде такъв, да не осигурява пълни икономически свободи на собствения народ и до къде така може да се стигне? Т.е. да преформулирам отношението на политическите и икономическите свободи понякога се сравнява по времето например, на Тодор Живков, че не е имало достатъчно политически свободи, но понеже била монополна една политическа идеология, но е имало по-голяма икономическа свобода. Това мит ли е? Или сега може да се каже, да, имаме пълна възможност за политическо организиране, понеже плюрализъм и просто демокрация, така наречена, но от друга страна искаш да се занимаваш с политика, но нямаш ресурси, нямаш как да организираш, нямаш медийно присъствие и така нататък. Тоест, какво е вашето мнение за тази тематика? Може би малко дълъг въпроса, като и другите моите въпроси, но просто политическите и икономически свободи в днешно време какви са в България? Пълна свобода няма никога, но по отношение на нашето съвремие определено може да бъде по-добре. Честно казано, и политическата и икономическата свобода у нас не е толкова истинска, колкото много често се твърди. Ако погледнем политическата, да, на теория представителната демокрация уж ни дава някаква свобода, но все пак аз мисля, че това е една фалшива представителна демокрация. Демокрацията е, грубо казано, власт на демократите. Съжалявам, че го казвам, но е факт, защото ние виждаме една много стройна система, която поддържа едни определени интереси, икономически, които са най-вече на западния едър бизнес и в частност на
една част от българския тук бизнес, мафия и така нататък. Политическата класа, която работи за интересите на местната мафия и на западния бизнес, тя е почти несменяема и ние го виждаме. Различни правителства се сменят, но няма никаква промяна нито в политическата, нито в икономическата ситуация, което говори точно за това, че всъщност, когато ни кажат политическа свобода, това, че те оставят да отидеш да гласуваш, това не е свобода, защото те не ти предоставят истинския избор. Ти трябва да имаш избор между различни политики, реални различни политики, които да променят нещо. И всъщност, много често хората, дори да имат такъв избор, то е трудно да бъде взет, защото хората преди това са подложени на една обработка с години, която тече 24/7 по всички медии. Така че всъщност хората, дори да имат възможността да изберат нещо различно, на тях не им е дадена възможността да осъзнаят своите интереси. Те са нарочно обърквани от всякакви медии, организации, НПО-та, които се занимават уж с, примерно, Институт по пазарна икономика, който вади един анализатор по сутрешния блок почти през ден и разправя някакви неща, които много често не са верни. Така че всъщност свободата, да, до някъде я има. Само че когато ти си бил излъган с фактите, върху които градиш своето мнение, когато базата, върху която взимаш решение, примерно ти е подменена, това свобода ли е? Според мен не е. Икономическата свобода също е малко пипкава, защото до някъде я има, защото всеки от нас може на теория да прави каквото иска. Примерно, ние с вас може да отворим малка фирма, може да е успешна, може да се разрасне бизнеса ни, можем да работим някъде като служители. Но от друга страна, това, което говорихме за икономиката и в системата на неоколониализма, България няма капацитета за много голяма част от, примерно, видовете производство или за мащаба на дадено производство да го достигне, просто защото сме в тази неоколониална система. Така че да, ние имаме икономическата свобода да пробваме нещо да направим, можем до някъде да успеем, но нямаме пълната икономическа свобода да постигнем примерно това, което са постигнали на друго място, защото българската държава се управлява от една колониална прослойка, която за мен е слугинаж на западния едър капитал. Така че всъщност всичко, което се прави тук като държавни мерки, като законодателство дори, това саботира местния бизнес и прави така, че да облагодетелства западния. И вие го виждате. Банки, застрахователен сектор, дори на вериги магазини и така нататък. Българският производител, когато седне да произвежда нещо, ако не знам дали ви е правил впечатление, ако пътувате като турист, отивате в Испания на един малък пазар, дребни земеделци са изложили, дори в Гърция го има, своята стока. В България почти го няма, защото вие налагате едни мерки, които са различни в различните държави от Евросъюза и се оказва, че един български селянин, за да изкара 10 кокошки на неделния пазар, трябва да е оборудвал едва ли не 20 квадратни метра стерилна кланница, което е, трябва да имаш мащабите на голямо предприятие, за да го направиш. Ти не можеш да сложиш едни и същи изисквания към човека, който е примерно сам, едно стопанство издържа жена си, двете си деца, и има примерно 20 крави, 100 кокошки и така нататък. Примерно на него заплатата би трябвало да му стигне да се издържа себе си. А на него много често му се слагат регулации, които са непосилни за мащаба на производството му. И вие виждате, че това нещо се прави осъзнато, нарочно и то работи за западното едро земеделие. И затова храните в немските супермаркети предимно идват от чужбина. Така че икономическата свобода има я до някъде, но виждате, че е определено с лимити. Да. Да се върнем към икономиката. Войните в Украйна и в Близкия изток, Иран, колко ще повлияят на Стария континент в стратегически смисъл? Говори се за милитаризация на Европейския съюз, от друга страна говори се и за сецесия, и за реиндустриализация и деиндустриализация. Какво е вашето виждане? Знаете ли,
въпреки че наистина имат голямо значение и много често в обществото им се отделя голямо значение на тези конфликти в Украйна, в Иран, това са само фактори, които могат да забързат или да забавят процесите, които така или иначе текат. В нашия случай те ги забързват, защото ние имаме една деиндустриализация и като цяло упадък на Европа, който върви бавно от много време, доста неусетно за повечето хора, тъй като той е съпътстван с увеличаване на задлъжнялостта на фирми, на държави, на индивиди и така нататък, но този упадък тече, така че тези процеси, които са свързани, в смисъл тези събития в Украйна или в Иран, те могат само да ускорят процеса, но всъщност процесът не е предизвикан от тях. Ние имаме една световна икономика, която преди е била с център Западна Европа, САЩ, която в момента е в опадък и то от десетилетия. И ние виждаме не случайно едрият капитал в Щатите изнесе една голяма част от своите производства в Китай, тъй като там имаше по-евтина работна ръка, имаше мащаб на производство, ресурси и така нататък. И всъщност по този начин те обезпечиха възхода на Китай. Така че в момента ние виждаме, че почти няма нещо, което може да бъде произведено по-евтино и по-качествено в Европа. Така че това е естествен процес. Войната в Украйна само го засилва. Проблемът е всъщност че нашата капиталистическа система е свикнала въз основа на начина, по който тя работи, да излиза от кризите чрез война. Вие виждате, че примерно, знаете, икономическата система тя е базирана на растеж. Проблемът е, че този растеж винаги има някакъв лимит. И има и лимит на кредитирането. Когато влагате в едно производство дадена сума, то имате една възвръщаемост. Вкарвате $100 в производство, връщате си 110, 5% печалба, 5% на банката и така нататък. Всяка една следваща инвестиция, тя започва да възвръща все по-малко. И в един момент се получава, че вие винаги трябва да търсите по-голям растеж, а колкото повече пари вкарвате, те все по-малко дават, докато стигнете до един момент, в който сте на загуба. Това се е случило вече за няколко века, не веднъж и два пъти. И по този начин нашата система до сега винаги е излизала през война. Дали ще бъде войната на Наполеон III, дали ще бъде Първата и Втората световна война, които са свързани, но всъщност какво се постига чрез войната? Вие разрушавате съществуващият бизнес, който е станал непрактичен, защото той вече не може да расте, защото вече няма възвръщаемост на капиталите, които се вкарат вътре. Може да си го представим на кредитирането и започвате отново. Първо слагате хората да са бедни, да работят на ниски заплати, да са готови да работят повече и започвате с едно ново кредитиране, което в първите си години на работа винаги е ефективно, има по-голяма възвръщаемост. И така с това натрупване, докато се стигне до следващия момент на криза. В момента сме в един момент, в който западната икономическа система е достигнала до този момент, в който вие виждате, че се наливат милиарди в икономиката, за да се изкарат милиони. Защото вие увеличавате дълга с 3%, за да качите БВП с 1%. Което е всеки един нормален човек, който се занимава с икономика, вие казва, че това не може да продължи вечно. И проблемът с милитаризацията на Европа е всъщност, че те по този начин са свикнали да излизат от кризата. Сега, примерно, ще налеем едни държавни пари в Райнметал и в Круп, които ще ги вземем от данъкоплатците. По този начин хем ще спечелим нещо, хем трябва да направим някакъв конфликт, хем ще понижим стандарта на живот на хората. Мисля, че този път няма да се получи толкова лесно, защото вече света е друг. Светът не е вече толкова европоцентричен. Европа, Западна Европа и Щатите вече нямат тази позиция на водач на световната икономика. Тази позиция започва да се поема от Китай. Така че дори да стигнат до война, това не мисля, че ще им осигури така жадуваното рестартиране на икономическата система. Да. Идваме към края на нашето предаване. Имам още 2-3 въпроса. Първо споменахме, живяли сте дълги години във Франция. Ако сравните България и Франция, има ли голяма разлика в живота на средностатистическия човек? Просто
повече ли се различават от периода, например, при 20-30 години или просто сега идваме към такова глобално село, където и да си някои общи процеси, не говоря само за социалните мрежи или за някои неща, просто образ за жизни, както казват руснаците, става един и същ. Не мисля, че е все още един и същ. За съжаление, в нашата страна, въпреки че не сме в тази остра криза, която примерно беше в началото на реформите на 90-те, все пак живота във Франция е по-лесен и по-спокоен до някъде за населението, въпреки че много често там, да го кажа в народния израз, не са така цъфнали и вързали, както си го мислим тук. Но това, което имат хората там, е най-вече сигурност. Защото аз си спомням, преди години съм получавал извлечение от данъците си, писмо всяка година пращаше държавата, в което се обяснява как се ползват, за какво се ползват и така, как се структурира държавния бюджет и какви са заплатите на хората. Около 60% от френското население работи за минимална или близо до минималната заплата. Така че то не е много богато. Но тази минимална заплата му позволява да живее един що-годе добър живот. Имаш добро здравеопазване, което е безплатно, имаш добро образование, което е безплатно, имаш изключително така голям фонд на социални жилища на повечето места и ти можеш да живееш без да си богат, но спокойно. Примерно има достатъчно места на пазара на труда, има достатъчна заетост. Не е богат живот, но животът е спокоен. Всъщност спокойствието и липсата на стрес са едно от най-главните качества, един от главните компоненти на качеството на живот. Това е което липсва в България. В България хората наистина сме подложени на стрес, на напрежение, на несигурност. Извън това, че сме и по-бедни. Какво да помним от миналото и как да върнем системата на ценностите? Липсва ли още нещо в тази инфокогнитивната война за съхранение на историческата памет на нашите народи? Знаете ли, притесняваме, че темата за ценностите е доста обширна. Мисля, че за нея като цяло тепърва трябва да се води дебат в нашето общество, защото няма консенсус по отношение на какви ценности, кои са общите ценности. Например, да си честен. Примерно, ако се върнем към темата за родолюбието, бих казал, че за мен ценностите не са просто нещо свързано с нещо имагинерно, нещо, което няма значение за нашия живот. Ценностите също са практични, защото, примерно, вие знаете още от древността, с това, примерно, да не се лъжи, да не се краде, това всъщност, примерно, позволява едно общество да работи заедно, да има достатъчно доверие, за да се построи нещо. Дали ще построите един древен храм в древността или днес ще построите икономиката на една страна, има нужда от доверие между хората. Още в древността хората са видяли, примерно, че примерно, табу като кръвосмешението, това нещо е вредно, чисто генетично и физически и така нататък. И тези ценности, които примерно понякога не се струват нещо несвързано, реално те са практични. Това, че в момента нямаме консенсус за ценностите и че някои от тях вече не са на дневен ред в обществото, всъщност влияе зле. И затова мисля, че това, което трябва да се направи е да има дебат върху това и да бъде показана ползата от тези ценности. Не само, примерно, да си кажеш, аз съм добър и морален или, примерно, какво ме интересува, примерно, че някой е честен. А каква е ползата реално за всеки един от нас в общество, което работи по-добре, по-ефективно. Освен това, което говорихме, за края мога да зададем въпрос, който не е пряко свързан с България, но въобще преосмислява се тълкуването на визиите как в бъдещето и в света говори се за 22-те точки на Палантир. Беше голям отзвук на книгата на Емануел Тод "Поражение на Запада", където се критикува Запада в един шпенглеровски тип, може да се каже.
Варуфакис пише за така наречения технофеодализъм. Какво се търси с тези нови и много, може да се каже, медийно показани нови идеологии или нови сигнали? И това нека да ни бъде въпроса, с който ще приключим разговора. И определено има търсене и то е точно такова. То е едно търсене, то е опитване на терена, експериментиране, защото всъщност то е част от самия конфликт, вътрешен конфликт на западното общество и на икономическата система. Защото ние виждаме, че всъщност това, което говорихме преди това, за икономическите проблеми, за кризата, която все повече се задълбочава, една част от западният елит, който може би се свърза по-скоро с този класически глобализъм, финансов глобализъм от последните 30-40 години, той като че ли зацикля и се опитва да върви по същия път, по който вече почти всички виждат, че не може да стане нещо. И ние виждаме, примерно, брюкселската бюрокрация, определени части от английските елити, до някъде хората, свързани с Демократическата партия в САЩ и с финансите и борсите, те се опитват като че ли да запазят системата, в която те до сега са били начело, което ми се струва и на много хора ми се струва, че е невъзможно. Това, което вие казвате с, ето, примерно, Палантир, ние виждаме една друга посока, една друга част от елита, която, примерно, допреди това е била по-скоро като второто стъпало. Индустрията, която от много време в Щатите вече не е водачите на икономическата система, нали? Защото буквално от 70-те години финансите властват в САЩ. Примерно тези, които са големите технологични гиганти. Това е една друга част от елита, която се опитва да намери изход по друг начин. И те са с някакво търсене. Сега това, което можем да кажем е, че нещата, които те за момента все едно предлагат като визия, е малко крайно изглеждащо опасно, защото то пак е свързано с някакъв тип разбиване на обществото, разделяне на обществото на, можем да кажем, доста така отдалечени един от друг слоеве и далеч не вървят в това равноправие, в което ние си представяме идеалната държава, идеалната демокрация. Така че това е просто борба между различните визии за бъдещето, които, за съжаление, на всички бъдещето тепърва се формира. Ние не знаем какво ще бъде то. Аз затова много често, когато слушам някакви анализатори, които ни казват, че нещо ще стане така, според мен това не е правилен подход, защото няма гаранция какво ще бъде бъдещето. Ние вървим към свят, който се променя. Той никой няма да бъде същия какъвто е бил в миналото. Ще търсим нови икономически модели, нови политически модели и това са част от експериментите и част от опитването на терена и опитването нещо да се пробута. Дали ще успеят? Няма гаранция. Дали някой друг ще успее да въведе нещо? Ще видим. Благодаря за този разговор. Аз съм сигурен, че за тези визии важно е между балканските народи повече комуникация да има и ще се радвам вашите идеи да стигнете до аудитория извън България. Благодаря ви. И аз мисля, че най-важното е нашите тук съседни балкански държави да си сътрудничим и да се развиваме заедно, да сме по-силни. Благодаря още веднъж. Драги зрители, това беше Будител. Още веднъж ние се виждаме и следващия път ще имаме нови гости.